здравей, Петър Без, това е кандидатурата ми за твоя сервер, без View. Да, първо ще покажа сградите. И така, започваме. Това е един комплекс. Така, ето това е басейна. Ето тук влизаме. И започваме. Тук е едно барче, което има често някакви така. Това е един басейн, който много ми хареса. Следва този трамплин, в който може да скачаш. Да, и е тук, нали? Тук е едно горещо джакузи, което се влива в басейна. Става много готино. Като въдна пазалка. Тук съм градил така добре и намина малко това прилича на по-шилка. Сега един малък парк тук. Тук пейки. Една беседка и да, малко това така. И сега искам да ти отговоря на въпросите. Първият въпрос е на колко години си? Аз съм на 14 години от Враца. От колко време играеш в Майнкрафт, имаш ли опит в играта е вторият въпрос. Да, имам опит, играл 2 години от верста на 2-3. Третият е защо искаш да влезеш в сервера. Искам да играя в сервер, в който няма чит, в който няма гриф. Да, и диспетч, и за това. Да, и често ще игра в сервера, надявам се и да мога да снимам. Ще правя поне по 2 епизода на ден. И да, това бяха въпросите. Надявам се кандидатурата ти е харесала и да ме приемеш и чао!